Здравейте, това е Hotspot CDTV, ние сме в LTV, при мен са две много красиви момичета, как се казвате? Ани, Жаки. Добре, коя песен си избрахте? Пъмбин, за Иван Ело го хвани, за Хача стою. Дими, бързи. Дани Раждан. И Баджа София. И за цялата компания. Така е. Да. Доста хора бяха това. Ами да, те са тук. Добре. Някой по-специален от тях има ли? За теб, например. Има, ама не. Да. Така, без коментар. Къде знаеш? Знам аз всичко. Адвокат? Така ли? Да. Повече отколкото ти дори знаеш за себе. Толкова отчаяни, че даже... Отчаяни съпруги. А не, за въпрос. Заедно сме. Заедно сте отчаяни. Заедно са отчаяни. Добре. Ти, кога някой друг ще позовиш, гадж имаш? Не ми трябва такива екстри на мен. И ти нямаш. Е, са тайна. Това е тайна. Абе, давай да си гледаме училището. Това е най-важното.